Единственият български участник ще представи три светлинни спектакъла. Те ще красят фасадите на Бранденбургската врата, телевизионната кула и германския исторически музей. Родният представител е двукратен шампион в изданията на Фестивал на светлините през 2015 и 2016 година, грабвайки съответно първо и трето място със своите 3D мапинг творби, проектирани на Бранденбургската врата и телевизионната кула в Берлин. За участие в специалната категория «Нека да създадем по-добро бъдеще» са поканени 18 студия от 7 европейски държави. Седемте финалисти ще представят творбите си върху 368-метровата телевизионна кула, която е и най-високата свободно стояща структура в града. Светлинните шоу-продукции ще бъдат показвани по време на целия фестивал, а победителите ще станат ясни след гласуване на жури и публика, което ще е отворено след 5 октомври.